Здравейте хора, сега ще ви покажа една магия. Нали това е нормална химикалка? Сега ще продупчим листа. Гледайте. Направо. Брат, това е много готино е. Сега ще ви представя Дани. Вижте хора, але това сино топче. Але това сино топче. Кабела дава. Вижте. Сега стана червено. Дайте лайк на това видео и се абонирайте за канала Мирослава. Чао, брат! Всички, вижте това. Това е гайчен ключ, ще се извърча пръста. Ама знаете ли какво е това? Глейте сега, глейте. Айде. Хора, айде, чао, абонирайте се за канала и